Хора, вие сте с Марти да Про, с мен е Рокито и Бошко Микс. И това е втори епизод на Трайно оцеляване. И тук взехме колко си спомнят малко кол, да отиваме на мина. Али всеки има кол. Аз имам 6 кол само. Аз нямам николко. Аз имам 13. Хора, на мина. Къде е мина? Къде кога е мина? Еми, къде бяхме почнали острова? Ена е там. Мисля, че е там при тая урата. Едно тука. Аз съм Формула 1. Аре, Формула 1, давай. Форсирена там. Бум. А така. И тук има и планини, не ги бехме видим. Наляво от нас. Има. Охо! Та има и дубки, а ги видиме. Пещери са. Тук има една пещера. Нека да осветява. Ето, тук при мен има една много яка пещера. Ело те. Та надолу, много надолу. А, нека да осветява с няма факли. Ето ти това. Въглен. Мятам ти въглен. Аз имам 4 факли, тук има въглища. Божидаре, лада да ти дам въглен. Аз имам 4 факли. Аз имам 34. Добре, замете има кол. Зомби. Тук има, може и да има спаунер. Тук има зомбита. При мен е толкова зомбита. Освети, бе, освети. Аз имам при него. Аааа, зомбитата ще ме убият. Ама ти си отидеш там, смута някак. Но си тук. Що ни викаш и нас? Абе, но си тъбе, Роки. Така ли има? Вместо дойде сега да ни викне. Трябваше да дойдеш. Ама ти дай ми толкова човек хоро света малко. Аз имам само 8 въглен, ето ти. Тъй, че нещата са. Ай, че дува спокоен. Абе, на вас страка ли ви, бе? Има спаунър на скелети, чуй. Има спаунър тука на скелети, ело да го бутнеме, Боби. Чакай, ело Богдо да помогаме на Краси, на Рокито. Рокито не ми... What the fuck, няма да хода. Ти добре ли си, аз ще умра там. Има спаунър с скелети. О, Крипър. Крипър е гръмно. What the fuck, некъде има спаунър на скелети, това много ме дразни. Тука ли ви лезнахте вие, бе? Къде е спаунър на зомбите, бе, Краси? Не знам, какво мисля. Зими кола, зими кола по пътя. Няма нищо, нещо се формира от това наше. Тук имаш и някакви зомби, това не знам да видя. Да. Като има зомби, това значи, че е спаунер, бе. Ако има много, много зомби, да, тогава много, е много зомби. Айде хора, има спаунер на скелетите. Има спаунер, защото се чуваше, няма как да се... Няма как да един скелет обаче там. Да, се чуваше. Чака да вземе целия въглен и от тук и това е. Добре, ще го бебот малко да вземе въглища. Бях си да експлогна. Аз съм надолу да знаете. Скелета факли. Тук има адски много въглени и това ме дразни. Аз го взех. Вие не взимайте цели, аз съм... Къде си? Ето като вървите малко и живете надясно. Опа. Чувам нека и аз мани зомби да изпълня. Мато тук няма нищо, не видите. Там някакви зомбите има. Да, аз ги чувам. При мен има вода. Да, аз си знам тази вода. Само вървиш направо и е тази вода. Вие кои сте мога да вземате малко камък. Страх ме е да видя тук. Ето! Осветено е верно, ма има спауна. А, не, това е дупка просто. Има ли айван поне? Ело те при мене. Чакате ме де. Мен никой не чака. Бъшко, иди ви. О, има айран по стената, ма ще падна надолу. Спокойно, че... Файва, вин ли при тебе, момче? Мен... Файва, вин... Да, тук има снека да спомне. Аз ще спомня. Аз ти казах. Е, тук има айран. Аз го взем. После ще го вземе, ще да го видим. Ой, колко айран има, бе? Да бе, взимайте. После го вземе на връщане. Нема нищо, нема нищо. Взимайте айрана. Боже, и ти взимай. Давай сега взима. Аз имам в мене 5. Аз имам 4. Чисто там имаше едно айан. Айде, аз ще видя вървина. Ще падна, е така, на ръба съм. Е така пейте като мен, гледайте. Е така пейте като мен. Е така надолу. Ма във силно на бок, че така е да го спомня. Аз ще мина от тук назад, за да взема айрана. Не. Долу има и дупки. Чакай, че нещо пак ми забива. Тук има и кой. Яраз. Не го взема. Да, не го взема. Употи ми. Емералд! Къде бе? Емералд, долу е! Е, там е!
в бутилката. Ай, лази тъпата! Ще ни помисля за чиите. Не! Ох! Ще ни помисля за чиите ви. Къде има емералд? О, емералд! Това е зимите от тук. Ама трябва с айрон кирка се вземе. О, долу колко айрон има. И то, то е емералд обикновено. Айде да тръгваме. Аз слез... О, намерих злато. Златото е безполезно. Къде беше то много айрон, дето ти викаше, бе? Не знам, това е златото така отдалече. Лапис лазови. Редстоун. Лапис лазови. Още ти не емералд при мене има. Опа, бе, ги взива, бе. Никога ги стави по пътя, бе. Ама, трябва ни айрон кирка за всичко. Оф, елате ще направим малко печки. Елате за пишпауза. Елате при мен, бе. Па пишпауза, бе. Да, така скапа, с пишпауза. Елате тук. Лапис лазоли е, бати кефа. Да, бе, аз го намерих, нали каза. Сега правя една печка, оставам я. Аз оставам айрон вътре всичко. Слагате си и да си направим три кирки. Да, и три кирки от тази всеки да си има. Ама да не копате с тех. И вземете си малко камък. Ей, и тук има голд, бе. Ама лапис лазоли те нарезвам, че с каменна кирка се взима. Не. Може. А, да, може. Нати една камена кирка, Краси. Нати една камена кирка да имаш. Махти и накрай една камена кирка. Аз имам вече 22 лапи слозори. Ох, извинявай. Просто не, бе. Благодари, Креско. Сега, ако намерим тук диаманти, ще помисля за чиите ви. Чиите ме. Да, е, тук намерихме цели два емерала, които са безполезни, но те, мисля, че се намираха най-рядко. Да, те са най-рядко. Те са 20 пъти по-рядки от диамант. И се осъзвам да намерим даймонд, брат. Това ще ми скефи много. Има, ама по-малко диаманти и запусване. Айде да хоме, аз ще направя кирките. Чакайте ме! Тук има малко кол, вземете го. Да имаме. Аз имам и в печката съм оставил доста. О, вижте ли да се възпръстваме на всякъде и да покрием колкото можем повече площ. Пещерата. Ама трени айрон кирка и се срещнеме. Е тука, където направихме пишпалната. Това е на кирка. И само им задаявам киркето. Ето на тебе, Краси, оти си първи. Стив се казва. Аз взех две кирчета тука. Едно и ще взема и за още една. Кой иска? Махте една с другата. Същи да ви на тебе. Оставете си всичкия айван, който... Да ти направи ли кирка, Боби? Да. Аз нямам дърво, я ми дай. О, дай ми го, дай ми айван. Аз слагам в печката целия въглен, или не? Аз ще да взема и тук ще... Да го сложа ли целия въглен, да, мой? Абе, разпръсваме се, давайте, разпръсваме се. Намерих лава. Ама ме ми казва... Значи е близо даймонд. Близо е даймонда. Бързо е оте да вземе ел тука. Аз ще взема малко кол. За да си направя пакички. Ел оте да махаме лавата. Аз ще взема тук ретто. Добре, я чакайте да ходя надолу да видя. Ама ти някакъв пресайван кирка, само като видиш някакви такива някакви неща. Аз ще изкопам емералдите. Добре. Няма нищо на там според мене. Може да има нещо. При лавата. Може да. Брат, да не рискуваме, защото знаеш миналия път, Боби, какво се стана. Краси, не дей рискува, защото... Тук има айран, ела се го вземете. Аз ще взема го да. Тук имаше айран, но как да ще взема... Това има и ревецто. И откъде отидехме, да. Има ралт. Ние много лесно ще излезнем. Да, но... Това ни е най-малкият проблем. Аз кирит. Аз тук взимам на злато. А, то ме убива. Къде си? Уби го. Не бех ял. Яш. Боби, то път имаме канала, не като миналия път. Да, хомо, голи. Аз ще взема от тук. Абе, разпръсвайте се, по-чакайте, вижте, че седите на едно место. Тук няма на къде се разпръсвам. Да, бе, няма на къде, разпръсвай се. Ти на сам, ти на тук и така. Ама аз нямам факли, затова трябва да ходя с някой. Е, ако искаш, ела с мен, аз имам 23 турчи. Фак! Аз па имам 11. Абе, нагоре според мен има спаунъра, защото гледайте зомбитата, да, откъде идват. Ела, Бошко. Добре, аз не имам меч, майче. А не имам. Ай, шо там да спред това. О, диамант! Диамант! Да, бе! Диамант, бе! Един диамант. Е, по един. Дови диамант. О, мага, трети диамант. Може да си направим даймонд кирка и да си направим чантинг. Да. Трети диамант, четвърти. О! Четвърти диамант, аз ще покупа малко на останата. Я ще ходя една тука. Една тука има спаунър. Къде? А, не, има лава.
Ай, ще покупам малко на сама там, за да видя къде ли има. О, не, водата ме огради. О, диаманти, че браво. Диаманта, направо скача. А, не виждам нищо. Водата тя не ми. Знак ти, аз съм назад, тази. Ти отивай напред, аз ще има с рокито. Аз съм с рокито. Чакай, чакай, тук не ми дали излез, защо? Как водата те оградила, бе? Чакай, пак ми има една. А ти къде си? Там има палеци. Втори епизод. Втори епизод... е много сполучлив. Втори епизод диаманти, мирали, ти ще ми помисля за читери. Ще ме помисля друг път. Все пак не сме читвали. Да. Бяхме си всички по местата. Да. Ние веднага почнахме. Добре, не мога да разбера краси ти откъде и къде си. От Бухмазо. Не бе, как е влезнал в, нали, горе, виж го. Аз му виждам да, никнейм, обаче... Това си нещастик. Ела, ела, тука, на тука. Аз се връщам да ви покажа. Е, тук има лава, некой го заграждал лава. Аз съм починал да заграждам лава. Тук няма нещо да вие, бе. Е, аз съм тук. Ти къде си по-точно? Да, бе. О, абе, да ходим да му следиме, не има. Ето, аз сай... Не, не съм тук, бе. Той се загуби вас и на команчето. Абе, абе, махте ли там, къде ходихме нагоре, има чекъл, трябва да махаме чекъл, за да отидеме при него. Ей, го е, бе, аз съм виждам ник не има. Чекъл съм аз. Мен там чекъл щеше ми зарова. Те ми се зарова в точка. Абе, ти го махай да му помога. Абе, не са една кирка. Той го маха, са една кирка, те пара. Аз ще слизам към вас. Я, върни се, върни се, Боби, върни се назад. Какво? Аз те, чакай. Виждам ви къде сте. Ние ти копаме да си махнем чекъл, брат. То ми забива, пак ми забива, то ми забива. Тая тъп вода много ме дразни. Запиши, бе. То нема начало се едно, брат. Абе, запиши, бе, класи. О, дай ми, дай ми екрана ти, дай ми телефона ти. За ухаме. То не казах, не мога да запуши тук. Няма начало, няма край. А, какво да запуши, ще запуша с това. Скамък. Това също това. Абе, защо не стана, бе? Защото не си му дал началото. Дай аз да направя всичко, брат, аз мога. Чакай, бе. Къде отидете вие? Той май кати телефона. Абе, бе, а да, само... Аз едно игра на таблета си. Да, бе. Баста... Ама, масоп. Е, вече съм аз, бе. Вече съм аз, пикавци. Вече съм аз. Добре, че съм аз, затикаем как, брат. Вече си ми казал нищо, бе, баста. Аре, бе, какво стана? А, ето. Еволата. Ева те да си направим пъто от чакъла, за какво го махаме и ние. Аз сега си направи път. Има айран над главите ни. Има. Елате с мен, аз сега тук не съм експлувам. Ама трябва да експлуваме, където има неща. Ей към него. Елате с мен, е тук... Ева, аз ти слушаме. Тук ти поставиш пати и ние убиваме, каквото намериш нещо. Тук има... Тук има айран. Я поставиш ни факли, бе, брат. Към мене никой не е поставил факла. Аре бе, сложите ми една кружка. Не. Аре бе, пласи, аре бе, завини токчовете бе. А, белата на тука чувам някакви звуци. Ма не мога да видя. Те ни помисля за читери си. Аз си имам четири диаманта, четири диаманта. Ое, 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 ое. Давай, беби, давай, скъпа. Много си хубаво. Дам, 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 дам. Не ни остана един торч. Колко може би скъби? Аз имам три факли. Аз мен имам още 19 факли. Махди, ти си молник. Що? Защото остави всичките токчо, а всички въглен го остави там в пъстата. Ей, бързо. Тук свършва... Бързо, братоци! Въглен нали ще изчезне? Въглена, въглена... Не, бе, че тук има въглена секрет. Ти бъде си. Да, верно, пълно звъглен. Кой е слагал? Четири факли на едно место. Аз, лайк. Я yes. Той е много ме. Той е с батаяк, аз си кажа, че е тъпо пак, че ти не ми вегваш. Той е тъп, бе. Той е перос, той е някакъв перос. Ей, его е емералда, бе. Къде, бе? То това да не е нов емералд. Трупа е бати лево ли те това? Трупа, чудо. Аз съм офкър. Аз бех на първи лево, гледа на кой станах. Пети. Това дава 4 лево. Аз съм на пети. Взех факлите, да знаете. Са правя факли.
Има вече почти два стака. Айде да експлорваме, да експлорваме. Е, тук надолу майна сме. Колкото по-надолу отиваме, така ще намериме повече зла диаманти. Абе, аз ти се качва, за какво се качи, бе? Не, тук да взема малко имаш. Е, оте да си направим факли. Е, нати 30. На мене? Да, си имени стак. Еха, и мерси. Колко ще дър човек. Ема като направо ти... Емералд! Емералд! Като ти ме направо, веднага фрауза и още тук да бъде поправя. Абе, възпръсме се и да намерим колко... Да бе, видяхме като се разпръснахме, какво стана, брат. Трябва си за малко да изчезне. Не знам се. Аз си 300 папи лазовит. Разпръсме се, получи място поемаме. И ще разпогнем всичко. Аз съм и тук на място, където ми е пече. Човек не е стъпал. Ще сложи там 4 голода. Аз се качам там, къде края си лужа топачеков. Всички около си, да си направили на факт всички около. Давай. Време ми трябва да рво, защото аз нямам време. Аз не мога. Ако иска се качи към мен там, къде се беше затопал с чекол премена паяци. Може да бови къде отишъл. Нещо, какво? Аз не може беше взял към това. Се върни е там, където ни беше това печката. А, да, сега се виждам. Аз съм отишъл да експлогам, се виждам. Ти тук нищо не си изпълнал до край. Почнал си да го експлогам. Аааа! От тук има, има спалнер на зомбита. Ела ти при мен. Не знам. Аз не ти виждам името. Нали там къде си стопачи къла, бе? Мутаняк. Мутаняк. Да, аз 100 пъти му казах, това е той. Къде си, бе? Къде си, бе? Къде си? Къде си? Е, но тук не сме. Аз виждам ти името. Майно нагоре. Ми да. Smoke and weed every day. Краси, ти къде отиваш, бе? Е, тук сега ще изкачам към Боби. Аз хубава причукава вместо да си хъба камък. Да, ма трудно да ме намерите по-лесно, така бих направил аз. Как? Е така, добре, бе, идвайте към чакала, ще ви чекам там на входа. Добре. Готово. Чакай, аз идвам на там. Аз май се закупих, не съм много сигурен, че там е един господин. Мана годжи. Аз ви виждам и на двамата имаме. Аз ще помажа ти, да се възпръстаме. Е, тук никой не експлуава. Аз искам заедно да бъдем, не да се разпръсваме. Е, що? Така е по-голям периметър, ще открием. Аз съм се отидя тук в десно. Е, тук долу има пещера. Ти знаеш ли, че си в началото, брат? Да. Ай, ще преработи всичкото дърво. Да закачи я малко по-нагоре. Абе, нещо тук дава само кол, братле. Нещо спамова кол. Не, кол просто е много. Не, има кол по земята. Готов. Аз имам два стака. Точ. Ще не помисля за чиите. Я ти казвам. Имаме 4 диаманта. Може да направим енчантиките. Ама не трябва да отглеждаме тръстика. Не, па ще отглеждаме с какво толкова. Трябва ни бомни, за да порасте, да направим по-две книги. Да енчантваме по-хубаво. А ви излизаме, какво ще кажете? Още малко. Да, още малко. Това аз се върнам там, къде видях, че не сме експлуваме. Остим да. С Бушко. Което иска да идва. Абе, аз ви кажа по-хубаво. Е, тук на боговите има айран земило. Къде? Е, тук над мен е, виж, земило. Аз продължавам на пет, като свърши шила. Ето го, ето го, Краси. Ние с Краси се намерихме. Краси, поста, поста, Краси. Ние с него се намерихме, махти. Марти, не скай се намерихме. Той Марти е долу, аз му виждам името. Чакай, стави ме и чекал, да. Е, той е до мене, той е до мене, бе. Как че е до тебе, бе? Е, той е никъде до мене. Абе, не го копай, бе, нещастик. Той е под тебе, бе, той е под тебе. Това си нещастите. Айде, излизаме, вече го изпогнахме цело. Айде. Айде, аз слизаме. Ето тук има малко ера, ще го взема първо. Да. Абе, вие ме загубихте. Не мога ви открия. Абе, ние сме на хора на чекала. Не, бе, ние сме на това, бе. Аз не мога ви намеря, брат. Ти си съм Харни. Намерих от тук някакъв айран и някакви щит. Аз съм тук, бе! О, Роки! О, моста! Искаш едно в едно, Роки? Не. Не, базикам се, бе.
Сега ще кажа колко време е този клип. 20 минути за сега. Да, поне по-лесно ще излезнем този път. Всеки нагоре със своя камък. Да, аз нямам камък. Аз до никъде не мога стигна. Аз мисля, че знам къде е път. Не бе, да е тук, тук нагоре. Аз имам емералд. Вие взехте ли колко емералда имате? Его е нагоре пътя. Абе, тук вземе печката, неко стави в голото се пече. Аз тук имам такова. На даймата никой няма да го дам. Не, бана се даймата е общ. Ме никой ме изчекава, какво се прави? А, какво му удра, бе? Чеше да бъде, бъде яко за прехвърля тайте ми от Юсото, бе. Да. Сега ще направя невъзможното, което никой човек не е правил. Абе, как си ме, не оттам, бе. Абе, значи, аз се качвам най-спокойно и той е щастен, който ме. Ма си бях първи тук, бе. Е, какво ме интересува, кой си бил? И защо аж пред мен? Не ми се вши камък. Базохарниците. Аз имам предостатъчно камък и съм горе, юпи, юпи. Брат, вие ме заебахте. Е, чак, какво са те заебах? Е, значи имам тук, какво да ви дам? Един чекъл, две дърти, пет тайма, какво да ви дам? Айрон! Ще скачаме се. Ние се загубихме, бе. А, не, тук. Има едни дупки. Искате ли те да ги спомня? Да, дупките. Е, да. И какво има в дупките? Може има нещо. Будки. Опа, бе, Марти! Може има нещо. Аз ще ви дам малко дърт, който иска. Аз! Къде си да ще ги метна? Аз почти си изкачи. Да, си изкачи. Вие се изкачихте малко! Гле, брат, къде, аз само се качим. Къде си ти, брат? Къде е Махти? Обое са... Къде е Махти? Е, там долу. Аре, мета и дърт, бе! Абе, сега ще ти дам джагите. Виждам къде. Брат, аре, мета и дърт. Виждам колко е нещо, че ще ми заряваме. Това не. Той ще ме обуви. Виждам. На ти! Аз го взех. Ти метна ли дърт, брат? Да, метна. 14. Аз съм повяли. Да го хапиш. О, да. Дръжи. Ето, вода да годи. Къде ми дадохте дърт, бе? Той падна долу, бе. Да. Аз ти го метнах с тебе. На ти още едно да си имаш. Как го се подиграваме? Е, сега на кой се подиграете. Една дупка, къде трябва ще ни завери, там има нищо. Елай, там има ни други дупки. Дега ти дупката. Ето дупката да газа на Ерик. Да, я... Аре да му покаме после снимката на Ерик. Да, бе, той си е снимал газа Ерик, сега това е много газ, Ерика си ги избърса. Е, тук е фляло. Да, всеки си спълва една дупка. Аз съм ето та. Аз съм в големата. Аз съм в... Аз казах първи, че съм в огромната. Добре, аз съм в другата. Има три дупки за всеки по една. А моите фаши, една минут малко лайна. Е, гати пътуването направи. Нали? Е, какво? Аз не ги спащам на къла, бе. Не, бе, това беше, ти беше много дълго с тази дупка, бе. Бе, после едно отдолу, тя беше кратка, аз после виновен. Аз имам при някой. Не ме интересува. Ева при мене. Да, ще го припава гоч, защото е по-малко авентивен или нема факти. Той само като има по-дно. А, та голема, бе. О, при мене има много разколи. Тук. Да, тук имам. А, ще е където, при който има най-много разколи. Кой е колко разколи? Ела при мене. Аз имам три. И при мене има толкова. Опа, мене само устрихте. Надолу има още два разколи. Аз съм на тези двата. Абе, знаете ли, че ние се съюзяваме, гледайте са. Е, Саш. Ме интереси. О, тук колко пъти ще има. О, дай лапи ме, дай краси. Ела тук, че цялата чика. Има скелет. Опа, скелет. Скелет, ти си гей. Долу има майва вин. Тъй, фак ли те? Кво ста хора? Кво ста хора? Абе, се разпръсте, ме много сте злуха, ви. Май, долу. Абе, вие двамата ходите заедно, а... Тук колко пъти ще има при мен. Аре, идвай краси с мене. Аз съм при лавата. Да. Абе, разпръснете се. Ти не ходи близо до лавата, да не замиш да направиш кът като нас. Служих точно на място на лавата и спря лавата. Лавата сега спира от торч.
О, аз се спогнах всичко тук, всичко за дълна на улица. Аз нямам... Мишо, не намериш. Аз нямам толкова, ама нищо. Ме паде. При мене има лапи. Взими, бе, неща си. Е, тук има кола, ще взема малко. По-хубаво, да колкото... Брат, умирам, аз ти кам. Що? Защото ще падна в лавата. Не, бе, духа. На телефон, тя е една кофа с вода. Глей, глей водата, къде е, глей и това. Аз се кача, взема една кофа с вода, искате. Идвай при нас. Добре. Защото ние няма как да излезнем сам. Аз тук при мен съм в някакви равини. А, чакай да направя. Той не се мъчил се кача. Кофа, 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 да. Мале. Ай, банана годжи, виж ме къде съм аз, бе. Чао. Ай, чао. Първо, първо, феш. Той ще поигал. Майка му го изпускава като бебе, така ви като цува. Майка му го изпускава като бебе. И той вика, майка ми не ме изпускава като бебе. И тя вика, да, ама как ще бъдеш на такава дъртва пяница като нея. Кой е това? Цува, бе, не го ли знаеш, бе? Той това го каза. Оф, аз се качам го, взима на кофа с вода и... взема кофа. Брат, аз не знам къде съм. О, бля, сега ще дам малко факли, ти си точно под мене, момче. Е, бе, злохар. Ти си злохав. Застана ми екран заведи вас, стане. Майка ми. Тази спошига, ти бъдам по-остана, бе, телефона ми не се бъгна, бе. Айде, аз се качвам, момче, това успех. Йоа, ви успех. То тук има много, той имаше много пътишни. Да, аз се качвам нагоре, да знаете. Аз ви кам колкото са по-висто, по-бързо го експлогнем. А, не си хоме заедно, като бабичките. Да ме като тебе. О, брат, тази ще казвам съвсем сериозно, ти са не като те, като те. Защото всички сме заедно, виж, тази сме по-отделно. По-отделно става по-бързо. И ще го спомням за по-малко време. Мисло, например, мога да го спомняме за 2 часа, ние всички да сме заедно. А по-отделно мога да го спомняме за един. Mm-hmm. Ти изключих. Тук при мен пак има. Нали искате кофа с вода, аз ви взех, бе. Късно. Да. За дъна на улица. Аз нямам храна, ма. За дъна на улица. Аз знам пътя. Ти сте прилепи, вече. Мисля, че хоме и после пак дойма в тапка. Ще ви пачка. За какво? За какво да си там е бълкучите в чешка? Опа, не искам. О, какво е тука, бе? О, тука. Тука има разклони. Елате пе мен, ако искате да стъгне. Аз тя мен е толкова склон. Или ще хоме. Е, още не, бе, мани, още не. Да, да, още малко. Да, аз искам още малко. Ела, клипчете. Клипчетка е. Клиповете стават много дълги, брат. Огън 20 кола, да съм го видя. Еми, брат, то се гледа принципно дълги клипове, не да ги правиш по 10 минутки. Ми, това не 20 минут, това е 20, това е бая. Ми с фашинка всички такива... Аз се бием тук с някакви прилепи. Всички автокама ще така. Аре да спираме верно клипа. Уу, какво? Аре да спираме клипа. О, гляда, тук има нещо. На 2 часа съм. Клипа. Оф, аре спираме клипа, фашка. Айде. Айде видите. Вие бяхте с Марти да Про и Рокито и Бошко Микс. Ако ви харесало това видео, дайте му палец нагоре. Абонирайте се за нас и до скоро.